Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, първо искам адски много да благодаря на абсолютно всички хора, които ми изпратиха TikTok си за реакции в инстаграма ми. И най-вече, че повечето чуха какво казах и изпращаха линкове, а не видеа. Ще изгледам абсолютно всички, а най-интересните ще бъдат включени в днешното видео. Също така, дори да не ви излиза, че съм ви синал, аз съм го видял, не бойте се. Просто много хора ми стоят в реквестите. И аз просто минавам, гледам и нямам идея колко много бяха, но ми отне няколко часа да прегледам на абсолютно всички съобщенията. Както и да е, преди да започнем, ако искате още на TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате моят промокод в WinBet, именно HEX. При първоначален депозит може да получите бонус до 100% или иначе казано 200 лева или евро, съответно ако сте в евро. При вторичен бонус до 50% или 50 лева и при трети отново до 100% или 200 лева. Също така, много важно, не играйте казино, ако сте под 18 и линка WinBet може да откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Яба! Мале как се оплаши! Въй! Той на Штраус направи всичко леш. А тая котка е малко пияна. Аз се спъня, нали? Право. Майко диво прасе! Е, това е. Имаш поща. Ау! Ей, маймуната се оплаши, чак бе! Айде! Така става с панорамния таван. Здрасти, ау, мишка! Той е какво дърпа? Вей! Таз мишка направо Батман! Гледайте от колко високо скочи, бе, и оцеля! Уу! А! Едно балонче, едно шамарче, едно балонче, едно шамарче. А, така, щупи яйцето и се подхлъзна. Милата козичка! Ай, изтърва си, бебето! Ай! Ще оцели ли копата? Много добре се размаза! Тази пуйка май видя майка си в печката, не знам. Добър вечер! Добър вечер. Според вас размера на зърната има ли значение? Моля! Да? Ти си роза, ти си крем, твоите зърна са като бадем. Кое е по-важно, дебелината или дължината? Дебелината. Защо смятате така? Не знам. Лъжиш. И размера, и дължината, и дебелината има значение. А какъв е перфектният размер за вашата минджа? Ааа! 40 см! Я, бар, стига, бе! Какви са тия глупости? Той е маняк, защо ходи като жена? А, дага! Карма! Ходи още така! Продължава! Падни пак, бе! Алоу! Това куче не иска да яде! Що? Прави се, че му го реже. Осе пък и в микроволновата. Бре, каприз. Между другото и моето куче работи така. Само, че не да му го режа и да го топля, а трябва аз да отхапя преди това. Милото да не се отрови то. А така, поръсва със соло. И... Вече сме готови да ядем. Unboxing на iPhone. Този го спечели! Дали вътре наистина ще има iPhone? По принцип би трябвало. Я да видим. Дали ще бъдеш скамнат? Отваряй! Nokia свенерче! А! Някои неща на айфона са вътре, ама самия телефон не. Де, твоята майка не е, бе, ветромахила, не е, бе. Ветрома... А! Мали... Не е ли просто вентилаторче? Твоята майка не е, бе, Не знам, ама... Така тежко го изтумби, че... Май няма да проработи повече. Опа, спираме до Камилата. Тарме.
Какво правим? Трябва да дадем бистак. Крадем бебето и бягаме! Ай му! Ама трябваше към колата, бе! Ненормалник! Леле! Арабина от скука, брат! Тръгна да се лигави с бебето на Камилата. Щото като бях на 15, мама ми казваше, няма да ти е по-лесно. Като пораснеш, нали? Няма да ти е по-лесно като завършиш, това са простоти, не ги мисли, няма ми да така е. И аз си викам, да бе. Аха. Оказа се, права жената, смисъл, квартири, тъжно. Друг град, местене, глупости. Йо, София! Аз предвиждах светло бъдеще в Кауфланд за мен. Не знам какво се опърка. Не знам колко светло би могло да бъде с Кауфланд. Пази се! Мали, бах ти хедшота. Нокаут направо. Неща, които хората не е трябвало никога да виждат. Част първа. Да видим. Оу. Портите към ада. Това между другото е много яко, обаче да, наистина би било страшничко. Уу, Атлантическия и Тихия океан. Това наистина с океаните, ако го видя на живо, ще ми е много шантаво и ще си кажа да. Фак, сигурен съм, че живея в симулация. Аре бе, Джо, аре бе, ко направи тъл столет на 2 часа, бе, жена? Украдете гуми за злетни. Какви гуми, ма? Браслях се кръка, ма? Кои кръка, ма? Аре бе, плясни го, плясни го. Зимните слетни, преди 6 дни. Май малко е закъсняла. Мамо, свърши ми интернет. То се очакваше като цял ден висиш на таблета. А, така, нямам мобилни за тебе. Мамо, ако може... Не може. Няма да ти споделя. Мамо, то е важно. Има едни хора, които всеки ден чакат да пусна лайв. Абонати, разбираш ли? Не разбираш ли? Време е да се върнеш в реалния свят и да си намериш истински приятели. Мамо! Нищо, той няма да стримва, обаче от края на този месец започвам аз с стримовете в Twitch профила ми. Колко по-добър момент за анонсмент от този? Така че, ако някой не знае Twitch профила ми, може да го провери долу в описанието и да отиде да ме последва предварително. Привет! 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 Този прави проверка за грим, нали? Иу! Той ти ли си бе, жена? С това е ясна, блин. Тя на кова фондю ден май си я наслагала. Какво ти? Какво? Елена, нали той каза? Аз знам какво е. Защо не е избръсната? Е, мъжа ми не дава. А, къде е мъжът? Е, мъжа ми в коридора, чакама. Как няма да раде да си я обръсне, бе? Ю? Какво ти нещо е? Не знам как да се скажа, то ти нинджа, бе. То нинджа, бе, що не е пръсната, бе? Той не е моето мъж. Моето мъж много грозен. То с чел ги взел. Извинете, господин Станова е грешка. О, какъв ти е, Фасе Бука. Син? Пратя покана. Фасе Бука. Там му фърли око. Извинявайте за недоразумението, стана грешка. Много се извинявам. Абе, докторе, няма проблем, само кажи, действена ли съм, не съм ли? Какво ти? Ало. Добър вечер. Имате грешка. Dog. Стига, бе! American Robin. Cricket. Стига, бе! What? Crow. Моля! Тая жена е господ! Значи, давам ти $100 да дойдеш да видиш цяла нощ под тераста ми. Не знам, защото това много ме кефи. Peacock. Не, моля ти се! Horse. Cow. Не. Sheep. Добре, овцата 10-10. Тая жена е ненормална.
Ама много добре се справя. Чакаш автобуса в 6 часа сутринта. България. Той заобщо има ли автобус, бе? И след малко се събужда гол. А, добър ден! Добър ден! Ганчо! И почвам да жули ръки от сутринта. Истински балканец. Боже, господе, леле, катастроф! Да. What are you doing, bro? Oh my days! И аз не знам. Не знам как не се поряза. Иу! Когато се върнеш в София за две седмици на морето. Да. Тази песен много добре го описвам. Аз след като се върнах от морето, направо влязох в депресия. Имах чувството, че всичко е безсмислено. Но не бойте се, най-вероятно ще ходя още един път и ще направя още едно влогче от там. Това е много нагло. Как си изпроси бомбонки? Аз не бих го направил. Знаеш ли какво правят за болекарите манекристка? Когато пусне тъпа шега. Бият се с зъби и ногти. Смей се да не го повтори. Това си истинска подигравка. Тук ще едем кебаб, ама нямам пари да платим. И? Паче колата е наблизо, проблема е, че ни пали, трябва да се бута. Ще мием чини. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.